Кандидатът за кмет на Габровница, който спечели изборите миналата година, лично е попълвал протоколи в изборната секция. Това съобщи днес по време на поредното заседание на административния съд в Монтана, свидетел, който е присъствал в изборния ден. Съдебният процес е по жалба на Възраждане, които оспориха резултатите от местния вод миналата година. На предходното заседание, което продължи повече от 6 часа, бяха изгледани записите от видеонаблюдението от няколко секции. Очаква се съдът да се произнесе по казуса. Аз се надявам съда да обяви изборите за недействителни, тъй като компрометираните гласове в една от секциите само са над 570, т.е. оказа влияние върху повече от един мандат, тъй като за един мандат, както се видя от заключението на експертизата, са нужни само 410 гласа. Считаме, че след като е компрометиран поне един мандат, то вота на избирателите е толкова неясен, че е изпълнено условието, поне според мен, по реда на 458 от Изборния кодекс, а именно да има такова съществено нарушение, че изборите да бъдат обявени за недействителни.